Здравейте, приятели на разходките и туризма в България. Аз се казвам Пламен Петков. С вас се срещаме редовно на страниците на разходка.com, блога за туризъм. Сега ще изтеглим печелившите от конкурса, който организирахме, лятно приключение. Тук в една купа сме събрали имената на всички, които са ни изпратили пътепис или фотопис. Ще ги разбъркаме, както правят по телевизията, и ще изтегля две лищета. Първо ще изтегля втората награда, която е тази книжка Пътеписите на Мартин Карбовски. След това ще изтегля първата награда, която е нощувка за двама в хотел Загорие Арбанас. Благодарим на хотел Загорие за това, че се отзоваха. Сега аз всъщност първо защо решихме да направим така теглянето на победителя. Ами много просто, всички, които ни изпратихте пътеписи, т.е. всички пътеписи, които получихме, са страшно готини и много трудно може да изберем някой от тях. Затова мислим, че най-справедливо би било, ако просто изтегнем на случайен принцип. И чрез това клипче просто показваме самото тегляне, за да си помисли все пак някой от всички, нали, че има нещо нагласено в цялата работа, защото ние българи се учим да си мислим, че винаги има нещо нагласено. Така. Ето тук са всички имена. А между другото, тези от вас, които са изпратили повече от един пътепис, участват съответно с повече лищета. Разбъркам хубаво. Сега ще изтегля печелившия, който ще спечели книгата Пътеписите. Дърпам едно лище. Отварям. Пътеписът Родопски перли с автор Димитър Алексиев. Е, сега ще го покажа така, надявам се да се вижда. Или поне долу-горе. Така. Ще се свържем с Димитър Алексиев, за да му изпратим книжката по куриер. Благодарим му за участието. Отделям го настрани. И сега голямата награда от спонсора Хотел Загорие. Разбъркам хубаво, точно както по телевизията. И дърпаме на лище. Кой е печелившият? И печелившият се казва Камелия Мирчева. С пътеписа една синьо-зелена приказка. Ето да покажем. Така. Ще се свържем с нея, за да уговорим в кой ден ще е удобно, в кой уикенд по-точно, да се възползва от спечелената награда. Така. За всеки случай просто ще дръпна още едно лище, за да видите, че всичко е съвсем редовно. Ето тук е Асен Митева с пътеписът от Ракан, съчетание от екзотика и спокойствие. Разбира се, за нея не остана награда, но се надяваме следващия път, на следващия конкурс, който организираме, отново да се включите всички вие, както и много нови наши читатели. Отново ще осигурим някакви награди за поощрение. Благодаря на всички, които участваха. Не е важно да спечелим, важното е да разберем колко красива е България и че има много кътчета, които са все още малко известни, но които трябва да се покажат на българите и като цяло на света. И това беше. Благодарим за вниманието и до нови срещи.